Много ме кефи Нисана. Нисана е много яка кола. Сега след като сложих турбото направо е крейзи. Не, тук с аудито въобще нямаше да вляза така в този завой. Просто въобще нямаше да взема този завой по този начин. С аудито. Абсурд. Никакъв шанс. Ема имайте в предвид, че 2004, 2005, 2006, там до 2012-13, това с копирайта не е било. Йо, защо този кара тука? Видяхте ли го къде караше то? What? Защо караше в мантинелата? Аз затова седях близо до мантинелата. Точно за да не го ударя, ако го има. Бах ти бъгнатия. Тъпо NPC. Мега тъпо NPC обаче. Нищо, ето настигам ги и това е много хубаво. Чай да съберем нитро. О, то се удари, добре. Тогава не е имало такива неща с копирайта. А сега вече ги има и просто аз наистина не разбирам защо някой би копирайтнал музичката на Underground 2. В смисъл, разбирам защо, ама от готина гледна точка не разбирам, от корпоративна гледна точка разбирам, от бизнес гледна точка също разбирам, ама от всяка друга гледна точка е неадекватно. Но пък, както знаете, корпорациите се превърнаха в средство за трупане на много сериозно богатство, така че затова не харесвам корпорациите да го духат. Едно време имаше наистина смислени, хубави игри, които хората могаха да се наслаждават на тия игри, без да трябва да дават луди пари. Това е истината. В момента всичко е с цел монетизация, изкарване на пари. А тази игра е нямало абсолютно нищо за купуване. В смисъл, нали разбирате, че просто си купуваш играта и това е. А даже ние българите си я теглихме, нали, естествено. Тоест напълно безплатно, без да си купуваме играта. Което не казвам, че е правилно, но така беше. О, удари са! Йоу! Как го фраснах в това? Ама мисля, че не беше напълно ударен. Мисля, че само леко се ударя. Но въпреки това трябваше да го спре, бе, човек. Той защо не е фул... те стана мазало. Вижте мапа. Стана мазало.
Дори не ползвах нитрото. Добре. Нисана ми харесва, много добре се държи. Сега, къде отиваме? От коя страна? Ами, дайте тука. Което е най-близо. Искаш да се дърпаме ли, бе? Палячо. Айде да те видя, аре. Айде да те видя, давай. Давай да те видя, бе. Давай да те видя, бе. Нали си много отворен? Защо си толкова бърз, бе? What? Окей. Братле, няма как да стане твоята работа, разбираш ли? Разбирам, че си бърз, ама си тъп. Айде, гъга изи. Айде! Какво стана, шматка? Чай да направя един донат за тебе. Да се чувстваш. Да се чувстваш. Я видим докъде стигнахме тук. Какво прави това? Ще се качи нек... Абе, бати тъпака, бе, човек. Чухте ли го това? Пах ти малумника. Ето го това, къде го бихме. Опа. Бе, не ме бутай, бе. Добре, бе, човек. Оставиме, бе, тъпо NPC. Дори с бързия Нисани пак тъпих. Гледат ти стриме се вживяха, да. Буквално. Малумници, тук няма да ви казвам, ама могат да направят голяма беля. Ще се дърпаме и ще караме бързо само в игрите, чат. Това е правилото. Айде на дрифта! О, вече можем да акшали да дрифтим. Това е много интересно. О, what? Как го лизнах? Баваш се. Мале чат, вече имаме пауъра след втората турбина да дрифтим, дори не се бавам. Това е много щупено. Воу, това какво направи? Оф, човек, разкарай се. Здрасти, слабак. Много зле го изигравам. Нямам ръчна, не си сложих ръчната. Това е голям проблем. Не, няма да успея, трябва да го ресетна. Сега съм фул мод. Гледайте сега как се дрифти. С левия крак на спирачката, ако не знаете. Бая съм дрифтил. Говоря, бая съм дрифтил в игрите, не ИРЛ.
За тия от вас, които знаят как работи дрифта, левия крак на спирачката какво прави и как се случват нещата, разбират за какво говоря. Просто исках до сега да не го вкарвам в обращение левия крак. Викам, ще мине без него, ама вече дрифтовете са доста по-трудни, отколкото бяха. Опа, много лошо взех завоя. Добре, как не го завъртях тук, бе, човек? Не! Човек, такъв хубав дрифт ще да е това. Не, бе, братле. Ще откача. Я дай да ходя, защото... GG. ECU? О, чакай. Би трябвало да имаме ECU. О, имаме ECU. Найс. Айде нов компютър. Добре. Хубаво, че си прочетах имейлата и тъй съм тук. О, вече съм на много повече обороти заради новото ECU ли? Крейзи. Мале. Тия двамата много бързо отпаднаха. Мале, човек, колата колко по-бърза е в момента. Тия нямат шанс след този апгрейд. Нямат шанс, човек. Човек, ски колко са назаде. Тая кола върви много. Огромна е разликата, да. Ба си апгрейда, човек. Много по-пъргава е. И е много стабилна тая кола, човек. Прекалено добра е тая кола. Insane. Така, продължаваме сега. Имаме бая, които трябва да минава. Мале, колко пауър има вече тази кола. Съвсем различна е тази кола вече. Но е много хубава тази кола.
Винаги накрая оставаме тия жълтите. О, това е драк. То къде? Вау. Вау, тук няма как да оцелиш зеленото, братле. Никакъв шанс. Чай да науча картата. Може да го загубя това, ама... Чай да науча картата. Вау, за малко. Окей, разбрах я. Това беше лесно. Много лошо го изиграх обаче. Може и да мога да го бия. Но не съм сигурен. Добре. Важи. Важи. Добре, дайте да го направим това така и така сме тук наблизо. Уй, леко е. Ай, то ма закара на другия край. Ужас. Нищо. Здравейте, здравейте, добре съм. Вие как сте? Ай, сиктира. Спойлер тунинг. Я видим 34% прогрес. Бачка, ша така, трябва да са бачка. ПВП-то трябва да се вдига, не може. Натиска, така трябва. Чат, много се чудех. Много се чудя всъщност дали да си купя Ford Mustang. Мислех си да си купя... Мислех си да си купя Dodge Challenger. Обаче... Истината е, че по някой път Dodge Challenger ми харесва много. По някой път ми харесва... по някой път не ми харесва. Мисля, това е проблема. А пък с Ford Mustang хем ми харесва, хем не ми харесва. В смисъл такъв... Карал ли си? Не, никога. Не съм карал Ford Mustang и не съм карал Dodge Challenger. И се чудя дали има смисъл да рискувам един път да ми харесва колата или един път да не ми харесва. Или просто да купя нещо, което е average. Dodge. Защото вози странно. И аз знам, че Dodge е по-добрия избор. По принцип. Ако трябва да сме честни, защото има хубава скорост на кутия и шестака малкия е много добър. Много здрав. А пък Мустанга има гадна скорост на кутия и гаден двигател като цяло. Говоря за 4-цилиндровия, защото ако ще си купувам Мустанг, ще е с 4-цилиндровия, естествено. Той е 310 коня, за какво са ми повече от 310 коня? Някакси идея знам, човек. Добре, това се удари. Много се чудя. Гайс, аз винаги взимам най-малките мотори.
Защото това е най-адекватното нещо. Никой, който е взел големия мотор в дългосрочен план, не е бил доволен, повярвайте ми. Просто ми повярвайте, освен ако не взимаш някоя нова кола. Значи, големите двигатели просто ще висиш по сервизите. Не искам да се занимавам. И да даваш 1000 евра. Буквално не ми се занимава. Няма един човек в моето обкръжение, който да е взел 6 или 8 цилиндрова кола и да не съжалява. И затова следващата му кола е 4 цилиндъра. И си казва, няма да се правя аз на тарикат, я да си взема 4 цилиндъра, да не се занимавам с глупости. И е факт. Абсолютен факт. Или си другата крайност. Аз имам много приятели, които взима си примерно Audi, тройка TDI, първоначално много доволен, казва, те малките двигатели не стават за нищо, ти трябва да си луд да си вземеш малък двигател, не знам си какво. И после изтраква веригата, айде вериги, после вихрови клапи, после дюзи, после турбина, после DPF, после егери, после скоростна кутия и изведнъж ти няма какво да направиш, защото вече си дал примерно 10 000 евро за ремонти, колата струва 10 000 евро и ти реално няма какво да кажеш друго. От тук нататък ти си преебан така или иначе. И общо взето не си заслужава, разбирате ли? И те са на това мнение, обаче не могат да си го признаят, защото и казват, аз може да направих всичко, ама поне знам, че е чисто нова колата. Въпреки, че не е чисто нова, естествено. Това, че си сменил веригите и си оправил някакви болешки на дизела, не означава, че колата е чисто нова. Винаги може да фърли двигател по всяко време. Някакви е такива. Просто се опитват да се самозалъгват. А пък аз съм реалист, разбирате ли? Аз съм абсолютен реалист и винаги съм бил. И затова знам, че въобще не си заслужава. Иначе кефа си е кеф, нали? Както казват хората, кефа цена няма, ама въпросът е да имаш толкова пари. И да имаш толкова нерви да се занимаваш, защото то си е занимавка. То не е само пари. Трябва да отидеш, да си чакаш колата, не знам си какво. Старите коли са страшни бирници. Особено големите двигатели. Новите коли пък са доста странни и доста гадни и доста по-кекави. И реално ние в момента се намираме в едно положение, в което не знаем какво да изберем. Нито електричките ни са хубави електрички, които да минават по 1000 км, нито хибридите ни са хубави хибриди, които да минават по 150 км с една батерия, нито двигателите ни са двигатели, защото са 1.4 бензин, 200 коня, където се чупят на умиране. Просто ние в момента се намираме в едно много гадно положение. Нито старите коли са стари коли, защото те вече им е изпята песента преди толкова много време вече. Дори не стават за... Ако вземеш една такава кола, трябва цялата да я направиш, което струва супер много пари и не се заслужава. И пак го имаш страха дали няма да остане на пътя, защото е стара бангия на половин милион километра. Много е трудно в момента да избереш автомобил, честно казвам. От пандемията насам стана много трудно да си избереш кола. Това е истината. На бензин ли ще караш? Принципно искам на ток, ама искам да имаме една... Нали, освен 1.9 TDI-то. Искам да имаме една бензинова. Въпреки, че бензиновите коли до сега винаги са били големи бирници, които съм имал. Страшни бокуци. Дори и най-легендарните винаги са били страшни бокуци. За съжаление. А8-цата, примерно, т.е. S8-цата. Двигателя беше добре, ама кутията капалда. Тъй... Чай да видим. Охо, тук горе газ. Да, със сигурност ще покарам. Преди да купя каквото и да било, естествено, че ще покарам. Няма да купя нещо, което не съм сигурен дали ще ми хареса. Вау, тази реакция. Аз ако не ми хареса,
никакъв шанс да купя такова. На всичкото отгоре те не са малко пари. Един Dodge струва 20-25 евра. Един Мустанг струва около 20 евра. Хубавия. Това не са малко пари. 20 евра е почти първоначална вноска за апартамент. Това няма как да стане просто. Коя година ще гледаш? Възможно най-новата. До 20 евра, възможно най-новата. Ако мога да взема 2020, ще взема 2020. За апартамент 20 евра ще са ти малко. Не наистина. 25 евра ти е първоначална вноска за апартамент. Даваш ги и влизаш и имаш голи стени. Общо взето. Ой, как дадах първа и се завъртях. Мале колко много обороти вече има тая кола. Много добре, много добре. Хайде! Като сметнеш моя апартамент, ще е по-рентабилен. Естествено, винаги предпочиташ апартамент пред кола. Значи, принципно аз не бих дал повече от 7000 евро първоначална вноска за кола. Просто няма такъв вариант, разбирате ли? Даже 7 са много. Естествено, че като си купуваш кола, по-скъпа от 10 000 евро ще я купуваш на лизинг. Много ясно. В смисъл, не на лизинг, на потребителски кредит, според мен. Според мен това е най-адекватното нещо. Просто никакъв шанс. Или фирмен кредит, ако я купуваш за фирмата. Фирмен кредит. Той мисля, че има по-добри условия, не съм сигурен. Ако имаш хубава фирма, която има уседналост 3 години, примерно, или 5, ще е много добре. Айде на дрифта. Гледай как ми спря хубавия дрифт, бе. Добре, вече имаме пауър и съм доволен. Това как има 47 000 точки? What? Разбрах как има 47 000 точки. Лошото е, че няма да можем да го бием. Окей, разбрах. Една секунда. Така.
Благодаря, мерси, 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 мерси. Не, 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 не. Добре. Важи. По някой път NPC да ти помагат някакси. Защо остана тук, бе? Какво направи, бе, човек? Уоу! Благодаря, мерси. Инсейн. Това ми помогна да бия играта. Да, Зор е с Вулан, дрифта. Наистина е Зор. Кофти е, няма как. Няма forced feedback, да. В смисъл има някакъв default forced feedback. В смисъл в момента имам, нали? Той Вулана се връща. Въпросът е, че... Въпросът е друг. Че той не е такъв forced feedback, както примерно на Форзата. Нали, има някакъв, ама той е ужасен. В смисъл, той е такъв basic forced feedback, доста гаден. Доста гаден. Хайде още един дрифт. О, той е от тия гадните. Дай да видим. 175 000 точки. О, не. Това ще е трудно. Не! Човек. Трябвах се. Не бе, човек, бе. Но тук няма достатъчно място да го правя това, бе, брат. Вау. Не. Чакай. Още малко по-широко да беше. Не. Братле. Не, аз искам да взема бонус още в началото. Това ми е целта. Не. Това ще е много труден. То си го спомням, беше много труден. Идеята ми е да взема бонуса още в началото, за да ми е много по-лесно по-нататък. Това е плея. Само да не се ударя.
Уоу! Куч! Мега куч! Не! Я не Токио Дрифта, бати, ти се ебаваш, ама. То направо не е заебавка, разбираш ли? Не, кажи ми, че ще успея. Не, няма да успея. Много близо. Много близо. Много близо. Не можех ли да се върна, бе? Опитах се, дадах всичко от себе си. Аре бе! Защо? Обърка се играта, видяхте ли? Това беше супер дрифт. Оф, човек. Маля, ако бях го ударил, то щях да рестартирам. Добре, имам макс бонуса. Това е много хубаво. Не! Браво, бе! Браво, бе! Браво, бе, машина! Готово, бе? Чатове, сванахме го как става. Ох!